предстоящите избори. Сега, Пепи Димитрова, пиар експерт и журналистът Мира Баджева са тук при мен. Здравейте, дами, радвам се благодарим да ви видим за на старта на работната седмица и политическа динамична такава, която очакваме. Все още се буксува по отношение на преназначенията в служебния кабинет. А днес се очакваше среща между Румен Радев и Димитър Главчев отново. Да, ама среща няма да има. Официално е потвърдено от пресслужбата. А Главчев вече е изпратил предложение за освобождаването на Стефан Димитров от поста външен министър и за неговото назначаване на същия този пост. Тоест Димитър Главчев да упражнява функциите и на служебен премиер, и на външен министър. Чухме от Централната избирателна комисия мнението на една от формациите в опозицията в 49-я парламент. Любопитно ми е обаче да чуя вашия коментар и анализ за това да се съвместяват тези две длъжности, две в едно. Нещо, за което сякаш политиците ни подготвяха и много им се искаше да случат в редовния кабинет. Ако изобщо можем да наречем редовен кабинета, който трябваше ротационно да поеме щафетата. Да, бяхме подготвени, че такава възможност съществува, но аз искам една стъпка назад да върнем в този коментар. А това, което се случва днес, е всъщност плод на това, което се случи с конституционната промяна. Аз в момента признавам си, не съм юрист и не мога да разбера ние сега имаме ли министър на външните работи или нямаме. Задам се този въпрос от вчера и ми е трудно да си отговоря, защото не знам статута на Стефан Димитров. Може би той се чувства министър. Докато не е подписано. Премиера го чувства като не министър изобщо цялата тази ситуация. Но защо се намираме тук? Защото когато беше родена тази конституционна промяна, тя нямаше за цел да отговори на въпроса как да имаме по-добри служебни правителства. Тя имаше за цел да отговори на единствен въпрос. Как да спрем Румен Радев да няма еднолична власт в този период. И тази цел е постигната. Така че в момента тези плодове наистина изискват някаква политическа креативност, която виждаме да се случва. За съжаление, тя не носи нищо добро на управлението, според мен. Аз това, което виждам е, че очевидно външно министерство не им е толкова важно от една страна, например на премиера Главчев и в служебния кабинет, за да не изпратят експерт в него. Няма план Б, каза. Да, да, което някакси пълно е с всякакви дипломати и хора, които са неутрални. Ако този министър не е загубил доверието им толкова бързо, да намери Главчев след друг. Но второто нещо, което също така мога да кажа, политически безотговорно да го заявя, че очевидно за ГЕРБ външно министерство е много важно. Тоест, те затова държаха толкова много. Знаете, всъщност целият проблем при ротацията и в сглобката възникна именно това, че те не искаха да пуснат външно министерство и държаха Мария Габриел или някой друг от ГЕРБ да поеме този пост. И сега виждаме същото. Борисов загуби всяко приличие, някакси заявявайки, че трябва веднага този министър да бъде освободен. А пък Главчев също не мога да разбера как как се подаде и влезе в този капан веднага да едва ли не в същата секунда. Да, точно така, да предложи. Това изглежда изключително грозно на публиката отстрани. Най-вече защото веднага се загубиха всички, потънаха в небитието всички декларации, че този кабинет е самостоятелно избран от Главчев, че е неутрален политически, т.е. не политически, но че че там има някаква експертност преди всичко и е отдалечен от откровените партийци в политическите сили. Това ми се струва. Причината е, че ГЕРБ много иска да огласява, между другото и ПП и ДБ също, да огласяват техните виждания и тяхната политика по отношение на външната политика, което означава, че този министър, който сега махат, не е достатъчно правилен евроатлантик. Тоест, те искат да има по-ясно, да е една единствена позиция там, да се чува, да няма никакво друго, други нюанси или нещо такова. Всъщност, това беше не толкова дали този министър се изключи от телефона или не е бил достъпен. По-скоро е, казвате, заради позицията му. Точно така. По-скоро е причината е, че някой се усъмнил в правилността на неговите тези евроатлантически и е решил да го махне.
Защото Борисов, според мен, следи много внимателно този параметър. Какво излиза от името, дали на неговата партия или на този кабинет, който вече му го приписват, и съвсем правилно, защото Главчев беше гербер и беше кадър на неговата партия. Това е моето мнение. Добре. А, Пепи, от чисто комуникационна гледна точка, така ли се прави? Само няколко неща като реплики към това, което Мира каза. Първо, Главчев много той не каза, че правителството му е непартийно. Той каза, че ще се опита да намери баланс в партийните кандидатури. Спомнете си, затова ние виждаме хора в това правителство, които са близки, т.е. бивши кадри на ПП, виждаме хора на ГЕРБ, виждаме и хора, които са по-скоро свързани с Румен Радев. Така че неговата претенция, както и да я беше вербализирал, на практика беше той да направи баланс между партийните интереси. Т.е. аз считам, че от ден едно ние сме знаели, че това не е непартийно правителство, скоро балансирано. Равносметката каква така, е? Има ли го или го няма? В този смисъл, ако външно министерство е било, така да се каже, отредено в баланса на силите, по-скоро на една евроатлантическа част от обществото, каквато Радев стои под въпрос дали той е евроатлантик или не, нали? През последните години този въпрос много често изниква. То е нормално да се очаквали от Стефан Димитров той да бъде крайно в своите тези. Защо според мен Борисов съвсем основателно следи какво се случва в външно министерство? Защо изобщо да си спомним глобката съществува? Защо мина той през този много тежък и за него период, не само за ПП, в името на този евроатлантизъм? И всъщност, когато си направил едно управление абсурдно по своята същност, в името на евроатлантизма, и в момента не можеш и него да защитиш, то тогава дискредитацията е сериозна. Тоест на тях мотивацията им за този евроатлантизъм да бъде знаме е съвсем логична. Замислям се за това, което казвате, обаче тук има и нещо друго. Освен тази сближаваща ос, която направи с глобката евроатлантизма, войната в Украина, всъщност има и нещо друго. ГЕРБ бяха в изолация. Другата цел не е ли чисто партийно-политическа, дори на политическо его, Реабилитирането на Борисов го отчетохме преди много време. Според мен мина така повече от половин година, откакто вече никой не говори за това. Тоест Борисов е изпран. Реабилитирането е постигнато. Евроатлантизма остава. Освен това, преди да не забравим, че всъщност много бързо след глобката се случи това. Много бързо след това. Така че за мен има нещо по-важно. Какво ни предстои? Ще има едни избори, които ще дадат сходен резултат. Тези хора ще трябва отново да стоят на една маса. Те ще трябва отново да излязат на своите избиратели и да им кажат: ние пак ще се съюзим, нищо, че до вчера говорихме ужасни неща един за друг и ви демонстрирахме, че не можем заедно. И на въпрос на избирателите, защо те пак ще трябва това знаме да извадят за евроатлантизма. Темата не е случайно става горещ картоф и не е случайно външно министерство е в момента казуса. Защото за мен това е единствената сплав между тези. Добре. Има още нещо. ГЕРБ е по-различна партия от ППДБ и те инкасират известни електорални щети от... Кой, ГЕРБ или ППДБ? Говоря за ГЕРБ, да. От това, че все пак техните избиратели са по-различни като цяло. Това не е градската десница. Това са хора в провинцията с по-различни възгледи. Знаете, че общественото мнение в България не е еднозначно точно по отношение на евроатлантизма. И на тях им се иска поне като инкасират тези загуби, да инкасират и, както се казва, и печалбите на това нещо. Така че, според мен, това е една от причините Борисов да следи много внимателно тая тема. Другата причина е това, че той лично я приема. Т.е. той също има лични причини да за него да е важна. Знаете, че косвено той беше засегнат от това, че Владислав Горанов се оказа в списъка Магницки, по закон Магницки и така нататък. Тук има няколко неща, които са причината това да му е толкова важно. Въпросът беше начина, той наистина беше направен неубедително, е най-меката дума, която мога да се сетя. Другото нещо в момента, тъй като и ПП и ДБ, и ГЕРБ са, това им е лексиката, това са им ценностите, това е това, за което всъщност, това е най-важната кауза, която те вербално изразяват. Те се състезават помежду си, кой е по, затова казах,
кой е правилен евроатлантик и кой не. Кой по деца вика с едни гради напред от другия. И това ще бъде, според мен, това ще го видим и по време на кампанията, ще бъде точно това състезание между тях, кой е истински евроатлантик и кой е пишман евроатлантик. Това е... Тоест, пак това е основният белег за... Няма начин, защото това ще бъде единствената сплав. Имаме след това тя им е нужна. Освен това, да, в логиката на комуникацията. Много е трудно. В момента комуникацията няма как да бъде разделена. Моля ви за комуникацията, исках да ви попитам. Само обаче, пак, запомни си този въпрос, защото мен за Главчев. Ние отстрани на нас ни изглежда, че той има голям набор от дипломати и други хора потенциално възможни да бъдат министри. Но това, което не отчитаме, аз знам и от вътрешна информация, хората не искат да станат министър за един месец и да си провалят това кариерата. Ние нямаме в момента наистина. Добре, има и още нещо. Прощавай, че се намесвам, но аз все пак си мисля, разбира се, не може да бъде сигурно, тези хора, които в момента ще дадат съгласие или не, няма как да знаят със сигурност, но според мен този кабинет ще остане доста по-дълго, отколкото в момента му се чертае така ли. Линията на съдбата. Защото аз съвсем не мисля, и това е моята прогноза, тя е малко смела, защото е доста динамично и несигурно положението напред, но аз мисля, че нищо няма да се случи на тези избори и няма да излезе никакъв резултат от и няма да има кабинет. Тоест това е началото на спиралата от избори. Точно така. Мисля, че нова сглобка не е възможна. Мисля, че ще се тупа топката до септември месец. И също така мисля, че септември отново ще имаме избори. Защото поради много причини, септември по принцип беше датата желана за избори, например от ГЕРБ, много повече, отколкото сега 2-1. Също и от ДПС беше по-желана, защото там, знае се, евроизборите не са им интересни, защото те по принципа на уседност не могат да гласуват техните избиратели, които са в Турция за евродепутати. Тъй, че септември месец според мен ще има ново раздаване и в момента ние всички се чешем езиците. Тоест това всичкото е един празен ход, който просто ще се похарчат едни пари, ще се изговорят страшно много работи и нищо няма да стане. Добре, Пепи, моля те, само защото вече си забравя въпроса до края за на предаването, комуникацията. И затваряме тази тема, защото в интерес на истината, тук съм съгласна с Мира, чешем си езиците от миналата седмица, ама защо така се получи? Борисов направи едно изявление, няколко часа по-късно Главчев предлага тази рокада след критиката на Борисов към външния министър. Така ли се прави? И се питам, ако можеш да имаш влиянието, защо трябва да го говориш? Това демонстрация ли е някаква умишлена или изпуснато напрежение, нерви? Какво е? Как ти изглежда на теб? Отдавна всички са изгубили приличие. Не може да говориш безобразно в продължение на месеци, вече 2+ месеца всички от политическата сцена, ключови хора, говорят безобразно. Те не носят никаква отговорност за думите си. Колко пъти ни излъгаха за това, което се случва на преговорите, какви тежки думи чухме към бивши партньори, какво продължава да се случва. Всъщност ние непрекъснато вече като слушатели и граждани сме с усещането, че ни лъжат и единственото, което се опитваме да разберем е кой ни лъже повече. Когато това е възможно и за това няма никаква санкция обществена. Няма санкция нито за лъжите, нито за престъпването на така базисни правила за това какво е допустимо и недопустимо от едни хора на толкова високи позиции. Защо Борисов да не си го позволи? Тук е въпроса. Той ще покаже сила пред собствените си избиратели, които знаем исторически харесват да го виждат силен. Защото това е, което ги привлича. И нищо не губи за пред всички останали, защото обществото вече не санкционира това безобразно поведение. Така че за мен това си едно осъзнато показване на сила. Да, и аз съм съгласна с тази трактовка. Проблемът е, Борисов си го знаем, той отдавна не е приятел на истината, обаче лошото е, че и следващите, които го наследиха, също не са приятели на истината и непрекъснато ги хващаме в лъжи много лесно при това и това е безплатно, което е голям проблем. Другото нещо, което искам да кажа, тук е интересно и поведението на президента Радев, между другото точно той, който понякога влиза в ролята на коментатор, даже доста често на политическите процеси в момента,
някакси се превърна в точно някакъв страничен наблюдател и това все повече ще го виждаме при него. И сега в момента е в страничен наблюдател, като страничен наблюдател, посъветва Главчев, ама помислете, ама дали това е лъжица за вашата уста, образно казано, нали, не го каза точно с тези думи, но точно това беше смисъла. Защото той в крайна сметка за него работи това, че когато имате, когато се случват тези неразбори, най-голямата, която е съвършено нефелните конституционни промени, които се случиха, съвършено нефелните, и това се вижда от самолет, това се вижда, че просто тези, тези конституционни промени са написани калпаво и не работят. И е ясно кои са родителите, нали, на тези промени. А той в момента седи в така отстрани, на първия ред и гледа сеир. Това е. Слагаме точка, между другото, на цялата тази сюжетна линия, този казус, с новината буквално от преди минута-две. Президентът издаде указ за промени в състава на служебното правителство по предложенията на служебния министър-председател Димитър Главчев. Ще изчита цялата информация. След разговор с служебния министър-председател и постъпили предложения от негова страна, на основание член 99 алинея 5 на Конституцията, държавният глава Румен Радев назначи Димитър Главчев и за служебен министър на външните работи, а Георги Тахов за служебен министър на земеделието и храните, което означава, че и Кирил Вътев вече финално, окончателно няма да е част от служебния кабинет Главчев. Със същия указ държавния глава освобождава Стефан Димитров от длъжността служебен министър на външните работи, а както казах преди секунди, Кирил Вътев от длъжността служебен министър на земеделието и храните. Това премислил е Главчев и е препотвърдил решението си. Румен Радев го е разписал. Всичко изглежда чудесно. Христо Иванов каза, че той продължава да харесва тази промяна, защото преди властта на Румен Радев била еднолична, а сега премиер и президент били коректив един на друг. Единственото, което аз виждам, е, че се преумножават точките на конфронтация в политическото пространство. Защото този дебат, тези дискусии, тези спорове между президента и премиера не са нещо позитивно. За мен са просто още една точка на конфронтация. Мира, какво мислиш ти? Да влезем в повече детайли по отношение на сценария, който описа след изборите, още от същото и още от същия служебен кабинет, вероятно. Аз и мисля, че този кабинет ще управлява по-дълго, отколкото в момента се смята и се казва. Защото не виждам изобщо начин да се разберат отново. Там има между ППДБ и ГЕРБ-СДС има непреодолима според мен в момента бездна. Тя се задълбочава все повече и повече. И най-интересното е това, което не се чува, не се казва открито, но според мен е най-големия проблем, е отново ще се върна върху на избирателите на ГЕРБ. Там има голяма опасност тази партия да се счупи. Тази голяма партия, която прилича на БКП, защото тя създаде своя номенклатура. Ние периодично чуваме такива, между другото, хипотези, сценарии, прогнози, обаче не се случва това. Ами аз мисля, имат едно твърдо ядро от гласуващи. Те имат твърдо ядро. Но въпросът не е само в твърдото ядро, а и в периферията на тази партия. И в тези хора, които стояха в нея, защото поради някаква причина бизнеса им или беше свързан с тях, или са в администрацията, която беше доминирана от ГЕРБ и така да. Затова казах, че тя прилича на БКП, защото тя беше една номенклатурна партия в един момент, в най-тлъстия момент на ГЕРБ. И след това лека по лека тя започна да се свива. И самия партиен актив много трудно издържаше тази доминация на ППДБ в продължение на 9 месеца, когато те наистина какво ли не поискаха и какво ли не получиха. Тоест, през цялото това време те получаваха всичко, което така поставяха на масата. Даже в един момент, според мен, си започнаха да си играят, нали, с своята сила, наблюдавайки как няма едва ли не неизпълними желания. Въпреки че, нали, Борисов излизаше, нещо се разлучаваше и след това пак ставаше горе-долу така, както, нали, те искаха. И в крайна сметка това никак не се отрази добре на актива, който загуби самочувствие, загуби тластина и загуби вяра в това, че нещо ще се промени за тях. И според мен, ако те отново отръгнат по същия сценарий, ако не се промени драстично, например, ГЕРБ да стане толкова, с толкова много да дръпне преди ППДБ, че да е абсолютно ясно тяхната нова роля, доминираща роля, и те да бъдат, например, нещо, ППДБ има преди да бъдат нещо като така, в поддържаща роля и като пълнеш на новата сглобка, което аз обаче не мисля, че ще стане.
Другия начин е просто отново да отидем на избори. Какво мислиш ти, Пепи? Аз преди около месец някъде казах, че повече няма да прогнозирам, защото политологията стана страшна астрология. И на всичкото отгоре нищо не познаваме. Няма логика в поведението на участниците, защото ако имаше логика, ние бихме я следвали. То всъщност ние я търсим, но се видя, че няма. За структурите на ГЕРБ моите наблюдения обаче са по-различни. Те имаха една така сериозно щупване и то така много видимо. Преди около 2 години. Сега изглежда на здраве. Сега изглежда като по-скоро да са по-стегнати редиците, да е доста по-ясна целта, особено що се отнася до структурите по областните градове, това, което наблюдавам. Какво се случва там. Защо има потенциал ГЕРБ да си задържи? Защото хората, които имат отношение към партиен живот и към изобщо някаква политическа ангажираност, какъв избор имат те? Всъщност, когато един човек в един така по-малък общински център е политически ангажиран и той каже, ГЕРБ вече не са тлъсти, аз си потърся друга партия, коя би била тя. В момента просто няма избор. Това, което видяхме да се случва през последната година, е, че в крайна сметка Борисов и Пеевски имат сила. И хората все още имат бариера в това. Голяма част от хората все още имат бариера да припознаят ДПС като една така истинска центристка партия с бъдеще заради нейните исторически наслагвания, така че ГЕРБ остава естествения ми избор. В този смисъл аз виждам едни добре стегнати редици на структурите на ГЕРБ. Моите очаквания са, че ние ще видим изключително ниска избирателна активност на тези избори. Абсолютно дъното на това, което сме виждали до момента, защото няма обществена енергия, защото тази надежда и очакване те бяха толкова пъти разбивани на пух и прах от страна на политическия елит. И всъщност, кой ще стигне до урните? Този, който е ясно мотивиран. Това са твърдите ядра. И в София не знам. В София най-вероятно ще е продължил нази група, която са, за които Европа е значима. Да бъде активна, но в другите населени места не очаквам. Да, ГЕРБ в момента са общо ето добра кондиция, защото в крайна сметка се случи да има избори. Тоест, не стана, тези преговори се провалиха и някакси те добиха малко повече самочувствие. Хареса им в крайна сметка как се държа Борисов в тези избори. Изненаданите, не в тези избори, а в тези преговори, изненаданите бяха ППДБ, както видяхме. Нали? Те бяха тези, които не очакваха, че ще има избори. Не казвам също, всъщност не ДБ, ПП бяха изненадани. Христо Иванов изобщо не беше изненадан, даже напротив, той искаше да има избори. Но има и още нещо, което наблюдавам и с това ще бъда много кратка. Те в момента, като предизборна дъвка, продължаваме промяната, казват, че очакват да спечелят изборите. Продължаваме промяната. Главно са говорителите на тази теза. Че ще играят за първи, че ще ги спечелят, че има 1 милион души, които стоят за тях. Аз мисля, че това изобщо не е вярно. И че това няма нищо общо, нали, преди избори. Общо ето хората говорят така, за да надъхат избирателите си. Но тук има един капан, защото в същото време непрекъснато се обяснява, че изборите ще бъдат откраднати, че ще бъдат проведени нечестно. Което също в България се е случило, но никога не е бил подменен резултата. В крайна сметка очаквам накрая да се обяви, че този резултат е подменен и че всъщност има открадната победата. Това очаквам и това го виждам, че се подготвя още от сега. Това се подготвя наистина. Тук съм абсолютно съгласна, че от обществените нагласи от настроени в тази посока, че избори ще бъдат откраднати и то е защото наистина ПП няма да могат да покажат онзи резултат, който видяхме дори... Това, хайде, всички излизат за победа. Това е, да кажем, нормално поведение, но по-скоро те ще бъдат и далеч според мен от резултата, който имаха на предходните избори. Това вече трябва да намери обяснение извън тях. И е най-лесно да кажем, че Делян Пеевски и Бойко Борисов манипулираха изборите и затова така се случи. Това е със сигурност го очакваме всички. Да, и понеже сме в сферата, говорим тук за как се огласяват нещата, как се държат и защо как пиарски изглеждат нещата. Другото нещо, което виждаме като теза, която непрекъснато се
както казват, опорка, която непрекъснато се употребява, е това, че Борисов никога вече не е в лично качество, когато те говорят. Винаги се говори Борисов и Пески. Това също е, не е случайно и нали, трябва да ги виждаме тези неща, поне когато сме от към страната на медиите и наблюдателите. Благодаря ви, дами, за този анализ. Ще ви очакваме отново в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни теми. Бъдете с нас до 12.